Hi, I'm Dmitry Ivanov, Disqualification 1, Master Division 35. What's 20 bar, 10, 20, 80, 20, 10, second bar, 20, 20, 20, total 60. Да. Готов? Две. Едно. Давай. Идеален. Концентрирай се. Минута мина. Качен ти е клипа, а сега качи. Сега качи клипа. Идеален си. 1.28 си от тук ми така. Хайде последно. Перфектно. Давай. Едно. Две. Три. Четири. Пет. 2:30. Остават минути и половина. 6. 7. 8. Минута и 5. 9. Една минута. 10. 11. 40 секунди. 12. 3 секунди. 13. Давай 20 секунди. 14. 10 секунди, айде. 15. 3.
2. Добре, 15. Дишай, махни тая, дръпни си уна. 15. Идеален. 3 секунди имаш митаче. Запалих ли ти с краката много? Идеален, идеален, много добре. 25 секунди, брат. Айде сядай. 20 секунди. Дърпи си това. После. Select workout. Меню. Бързо. Дай пак. Select workout. Бързо. Reroll. Reroll. 3. Айде време. Пусти малко тук каванта, 3-4 секунди отгоре на гребенето, да мога да установиш. Не е никакъв проблем това. И за мен 5 секунди се завърши. Мога да изкараш на дайчовото. Идеале, Митьо! Вот вече ще го поправя после. Аз по инерция, защото и други са. Добре си, Митаче, 100 метра още остава, дайде. Е, 7 метра, брат. Е, сега ще ги пукнеш, хайде. Хайде още. Край. Чуден, идеален. Идеален! Давай, айде! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Минута и 20! Шест! Седем! Осем! Една минута! Девет! Десет! Единайсет! Дванайсе! Тринайсе! 30 секунди! Четиринайсе! 20 секунди! 15! Давай, 15! Айде! 16! Давай, айде!
17! Край!